Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion. Тази вечер Goto Diamonds представят новата си колекция диаманти в колаборация с прекрасната Поли Генова на бляскаво в събитие в The Residence Exclusive Club. Продължавайте да гледате! Камерата на Code Fashion вече и Поли Генова. Поли, здравей, много се радвам да те видя. Как се чувстваш тази вечер? Здравейте и добре дошли. Чувствам се прекрасно като домакиня на това ексклузивно събитие. Изключително съм щастлива, че най-накрая тази прекрасна колекция, която разработихме заедно с Goto Diamond & Jewelry, вече е факт. Това е авторската ми колекция. Ни фантастични произведения на изкуството, мога спокойно да го кажа, направени ръчно. Изработени ръчно в Италия от майстор бижутер. Прекрасна, финна колекция, минималистична в някои посоки, злато и диаманти. Имаме жълто, бяло, розово злато. Всички модели са вдъхновени от това, коя съм аз, какъв е животът ми, какво ме вълнува, какво ме вдъхновява. Предстои да се насладим. А ще ни кажеш ли как се роди идеята, тъй като това е нещо доста ново за теб и е тотално различно от пеенето? Бижутата са моя слабост от силно ранните ми детски години, когато съм виждала как майка ми избира с какво да украси и да допълни тоалета си. Тя е архитект и винаги ме е вдъхновявала. Така и ми е дала една прекрасна основа за вкус и за стил. И тайничко съм си мечтаяла да имам пръст в нещо, което да е мое, да, което да носи моето име. И ето от вече почти една година с Goto Diamond & Jewelry разработваме това нещо. Имахме няколко различни варианти, но те се спряха на изключително качествен бижутер, който работи наистина на много високо ниво. И заедно си паснахме прекрасно, той се казва Джанис Колапотело. Малко по-късно ще го видите, той е специален гост тази вечер, дошъл е специално от Италия. И така се роди, ние работим вече от няколко години с Goto, прекрасно. Те имат огромен избор от бижута, всякакви за всеки, но ме подкрепиха по един фантастичен начин, мен и екипа ми, и идеята и тази мечта да стане реалност. А би ли ни казала, кое е твоето любимо бижу, ако разбира се имаш такова? Да, това е рок колекцията, ще видите. Тя е вдъхновена, освен от рок музиката, с която аз съм израснала, баща ми е супер хард рок фен, както и от самия символ този, който ние леко сме разработили в тази посока. Всъщност се оказва, че в Неапол, където всъщност са изработени бижутата, този символ се носи за защита против негативни отрицателни влияния и можете да го видите на много хора навън, които се разхождат и го носят под различен начин. Дали е като специално бижу или е под някаква друга форма този символ, но той си е много типичен за този регион. Няма как и да не те попитам какво да очакваме от теб. Ще ни изненадаш ли скоро с някой нов хит? О, да. Още другата седмица. Една чисто нова песен се задава, която е интернационален проект. И съвсем скоро ще разберете. Значи нямаме търпение да я чуем, а сега остава да се насладим и на невероятната нова колекция. Благодарим ти за разговора. И аз благодаря и ви очаквам на 16 ноември. Пък ще представим албума ми, който тази вечер също ще имате възможност да чуете част от него. Но на 16 ноември в Пиротско 5, в Ивент Центъра ще имаме възможност много по-голяма публика да се наслади на целия албум, заедно с пълния състав на моите музиканти, на моята банда. Така че заповядайте. Много благодарим за поканата. Каним, разбира се, всички наши зрители. Благодаря. Пред камерата на Code Fashion е Илия Кадинов, собственик на Goto Diamonds. Здравейте, как се чувствате тази вечер? Здравейте, в тази обстановка няма как, освен невероятно. Предстои да видим една нова бляскава колекция в колаборация с Поли Генова. Бихте ли ни издали? Какво предстои да видим? Нещата, които направихме съвместно, са
една нова тенденция в модата, която най-добре ще бъде представена от Поли, защото тя е в лицето, което е от самото начало на производството и идеите за бижутата са изцяло нейни. А бихте ли ни казали какви са тенденциите в бижутата този сезон? Различни тенденции. Имаме много промяна в по-индивидуални бижута, които да са индивидуални за всеки, който ги носи. Специално бижута, които са с диаманти. Да очакваме ли нещо ново от Goto Diamonds, тъй като вече сме нетърпеливи и за следващата колекция? Goto Diamond, освен за стандартните бижута, има, знаете, доста мултибрантове, както и най-развита беби колекция в България. Сега най-новото, което очакваме да представим следващата година, е пет колекция, която ще бъде невероятна за домашни любимци, както и за тяхните стопани. Страхотно, нямаме търпение да се насладим на колекциите и на вас пожелаваме много успехи. Продължавайте да радвате ценителите на диамантите. Благодаря.